Setan D, 5 years old, from the town of Karlovo. Diagnosis paresis, plexus brachialis dextri. How was your child when you first came here? The diagnosis was obstetric paresis of the hand. He could move his hand in this direction. He clutched things with his hand bent. After 6 courses of treatment, he can raise his hands all the way up and touch hands behind his back. Petya D, aged 8, from Sofia, mentally retarded, epimutismus. Has been undergoing laser therapy since the age of 5. In all, 16 courses. Sit on the chair. Where is your father? In Switzerland. Why is he there? He works there. Do you want him to come back home? Yes, I do. Count to 10. I'm Petya's grandmother, before she was very ill. She had convulsions. The child couldn't understand things. She could not recognize us. She didn't speak. She didn't prefer one thing to another. She would just move around aimlessly. Да има предпочитание към нещо, да има желание да избира било храна, било от нас нещо да предпочита да отиде, това не можеше, просто го бъркаше. Научихме, когато тя беше на около 6 години за тази клиника. Дойдохме на преглед, просто имаше много голям наплив и ни приеха след 2 месеца и половина и започнахме. Направили сме 14 пълни курса по 10 процедури, като след 8-я курс почивахме 2 месеца. Тя започна да говори още първия курс. След 5-та процедура тя каза цяло изречение, което страшно ме развълнува. В кой клас си? Втори. Мина за втори. С колко мина Деси? 5. Къде ще ходите през лятото? На море. Море. На море. Кажи на море. На море. Обичаш ли да се къпиш в морето? Да. Вярвах, че ще се подобри, но не вярвах, че някога ще започне така бързо да се справя в училище. Значи натрупаната енергия от лазера, просто и контакта с училището направи страшно много. Тя започна, логически много добре се справяше, защото ние през цялото време сме и работили с логопед, с психолог, в къщи работихме, с текстове, нали, такива. Добре потръгна. Преди 3 години сме дошли, тя трудно се качваше по стълбите, а вървежа беше леко разкрачена. Значи, тя си търсеше опора. Също така, за да фокусира, тя си въртеше главичката така, нали, и не говореше. Аз съм дошла с голямата надежда. С голямата надежда повярвах още от първия миг, нали, с малко резерви. Това абсолютно всеки може. Но когато тя след 5-я ден, 5-та процедура, ми каза цяло изречение, и аз едва ли не, просто премалях, толкова силно повярвах. И аз искам да използвам ефира, за да кажа, че наистина чудеса стават.